Ще беше казано утре. Ти отзаре ти търкай. Майка ти, спит. Еми, даме туалетта за здание. Карима за кара. Тя ще да оправи. След малко тя ще да оправи. Айде тук трябва да снимаме. Къде сме? Слизаме тук. Къде слизаш? Хабан хоба. Ами кой ще прави? Слизай. Айде, чао. Айде, чао, бе! Абе, на хобман хобман избанеш, ще фаним, бе! Пак ще го фарим от визит, бе! Абе, майко, ви ме направихте на 6 визгеса, да! Абе, ти какво си имаш тука, бе? Айде, бе, айде, бе! Чай са под първа на тея! Ти се слезвам, бе, България, бе! Ти се България, ще много интересно по ти! Абе, кичето спи! Киче, знаеш, къде се намираш, бе? Нека, остей го малко, такова! Ние трябва да стежим тук да фаним на друг. Добре, точно отгоре на друго място. Вижте, дайте се, разхягаме друго. Стане светло. Ама не, точно отгоре се съм Айде, да си слезе. Слезте, бъде, дюнери. Ай, съм дюнер, бе, ще дюнер. Сега е тук стоя. О май гад! Има ресторан, бе! Какви ресторанти по това време, бе, ти? Лянбе, че се? Абе, елата за кара на задния ресторан, да е там. Той ги знае всички, бе! Знай, добри вратата! Добри вратата! Ти са, утре ще ще там мутър храни, ще хапиш. Мале, това кава пица, няма пица. Ба няма кава пица, бе! Бе, ще дам мама пица, бе! Сега, стой тука! Кала пица! Бе, отрепаме магарицата! Само че той е бомбър и грешно! Дочо правил да върви! Бар, дай се бомбър! Ой, пайня не виновен за всичко! Знаеш как ми се пикат? Що ме знам? Бе ми се пуши! Пайня не виновен за всичко! Магарицо! Мале, лесни на Штахус, бе! Штахус! Йонко! Мале, лесни на Штахус, обови! На фронтана! Ти бай фронтана, аз живея на 2 км до дискотека, ти ме накара вчера на 10 км до дискотека! Тя проблем, бе! Не съм още по-друго, бе! Ай, слезай тук на Штахус! Е, хубаво е сванти опет! Тук има! Айде, слезаме Штахуса тук! Няма всички! Абе, си на твоето ядене, бе, ти! Умря! Айде на Штахуса слизаме с Колетива се ти бари заедно. Ай, въобще. Зацепиш с колетива. Да, ако цепи. Да. Виж, от Сливен ги знаят хранат. А тъпа Сливен такива бокуци. Ма тъй в Сливен. Ай, слиза ми на Штахуса тук. Тъй в Сливен. Си Сливен в Штахус, губа. Ай, вътре, губа. Майко! Ей, ще запикай, аре, бе! Ай, че ми запикай, бе!